Сега ще се пренесем на други места или пък в природата да видим как се отглеждат птичките, които сме намерили или които с лека ръка ги стъпкваме или не им обръщаме внимание. Хора, съвсем различно е това. Пак не сме избягали от темата, свързана с образование. Да. С Любомила Кривошиева ще говорим за спасяването на дивите животни, което е пак тип подход, различната гледна точка. За едни дивите животни са нещо страшно, за други са живо същество, което има нужда от помощ. За едни кучето е враг, на което казваш на детето си, ако не слушаш, ще те дам на кучето. Други възпитават децата си с уважение към животните. Благодаря ти, че си наш гост. Благодаря ти. Благодаря ти, че освен тази прекрасна животинка, как се казва? Пучъмце. Моля? Кукумявката Пучъмце. Пучъмце се казва като именце. Да. Не съм се сетила да дам такова име на някой от моите деца. По принцип, разбираш, и те също така имат. Благодарение на мама, че не ме е кръстила така. Кукумявка. Да. А това мънинкото в кашона, какво е кукумявче? Мънинкото в кашона е бебе синигер, казва се генерал, заради характера му. Имаме ли възможност да погледнем бебе синигер, което спи сгушено, съвсем малко бебе синигер. Какво... Чакай, Влади, виж. Какво възпита от теб? Как се случи това заобичване на животните? Ами, то просто човек го носи в себе си. В смисъл, не се случва постепенно и ти да знаеш, че от даден момент нататък вече си заобичал животните. Просто с порастването си живееш сред животните, около теб се случват разни неща и ти просто участваш в тях. Добре, обаче в българския бит се смята, че когато чуеш кукумявка, едва ли не се случи нещо страшно лошо. В същото време за първи път виждам, че тя си една много красива птица, много нормална и изключително полезна. Ще те помоля да й говориш на име. Пучъмце се казва. Пучъмце. Здравей, Пучъмце. Ами, тя сега гледа ли ни или тя не вижда в момента? Виждат си през деня совите, няма никакъв проблем. Просто това е една от заблудите, която се шири сред хората. Включително и това за поверието за нещастието, което носят кукумявките. И благодарение на тея страхове и поверия, хората просто ги изтребват масово. Просто е невероятно до какви дълбини може да стигне човешкия страх и в стремежа си да се отърве от нещо, върши. Добре, Любомила, пак ще питам, ама тия поверия, като дете сигурно си ги чувала и ти. Да. Как така в един момент се пристраши? Не те ли беше страх преди да видиш Пучъмце какво добро създание? Не си ли казваш, абе, мани, това ще вземем да ме тръшне? Не. Просто голяма част от тези поверия са плод на незнание. Ти в момента, в който започнеш да научаваш повече за тези същества, да намираш логическата причина да се случват нещата покрай тях. Например, това, че кукумявката е била на покрива на някоя къща, когато някой е умрял в къщата, си има логично обяснение. Не значи, че завинаги имали кукумявка на покрива, там вътре някой мре. Освен това, просто човек трябва много надълбоко да погледне нещата, за да каже наистина, че ги познава. В смисъл, кукумявката е там заради насекомите, които са покрай свещите, покрай мъртвите, например. И няма как. Човек трябва да отвори съзнанието си просто за Знаеш тези ли, неща. Любомила, ние сме доста мърляви от гледна точка на това да си пазим природата. Остави, че животни почти не виждам вече сърни, елени по тези места, където като дете съм ги виждал. В същото време в Германия се разхождат животни колкото искаш и хората се грижат за тях. Каква е действителността за тези птици в България? Доколкото знаме, доста трагична. Орли, сови, ястреби, те почти са на изчезване. Да, проблема е в хората. Просто хората са... живеят така, сякаш всичко ни е дадено за винаги, без изобщо да ценят това, което имаме. Живеят също по начин, по който
поставят човека на пиедестал и всичко около него да загива и да мре, защото му пречи по някакъв начин. Различни човешки занимания, например соколарство, гълъбарство, пчеларство, всички те са свързани с изтребване на определени видове животни, които пречат на заниманията на човека. Просто... Знаеш ли, в тези детски книжки и филмчета, които в момента покрай малката ми дъщеря гледам, сетил се Дисни да разказва тези истории или автора на самата историйка, отменяйки тази главна роля на човека като на най-доброто и най-висшето. В много тия приказки се говори за лошия. Идва човека, появи се човека, това е онзи с пушката. Ако при животните йерархията може да се случи на базата на сила в бой, да разбереш, че лъва е този, който е царя на животните, то човека не влиза в равностоен бой. Той няма с голи ръце да излезе срещу лъва. Точно това е. Той излиза с пушката и стреля. Да, и от разстояние, така че да е безопасно за него. А как се стигна, какви са съдбите на генерал и на Пучемце? Пучемце. Пучемце. Нека да не бъркаме имената, Владислав. Да знаем, Пучемце. Така. Пучемце е от развъдник. Тя никога не е била дива кукумявка. С необходимите документи, както единствено разрешение. Ти си ходиш така по улицата с тази ръкавица, с нея? Да, така си се разхождаме и си ходим. А кълве ли лошите хора? Не, тя обикновено просто се вцепенява от страх при вида на чужди хора. Цепенена ли е сега от камери и прожектори или се чувства добре? Малко се Пучемце, че се не стане и редовен гост, с кое храниш? Те ядат предимно насекоми, но също и сурово месце си хапва, пилешко. Да спасяваш дивите животни, видях и в твоята страница в Фейсбук, въобще хвърлила си се в тази мисия, не много популярна, особено пък за жена. Разкажи ни за някои от случките, какво си видяла, ако искаш да го сведем причинено от човек. Ами да, просто зверствата са големи и хората изобщо не подозират какво се случва с животните. Хора си позволяват такива зверски неща, че просто като разкажеш историята и направо гръм във Фейсбук от невъзможност хората да повярват, че това се е случило. То не са отрязани крака, простреляни птици, премазани, стъпкани с крака. Да не говорим за последиците от човешката дейност, например стъклените фасади, санирането на сгради, където се заздиждат живи птици вътре, както са си в гнездата. Докато санираш вътре, не махаш гнездото, а санираш с гнездото, разбираш ли? Те дори в повечето случаи не подозират, че вътре има гнездо, например на бързолети или прилепи, има колония. Просто ги зазиждат и те си умират там. Нали, да не говорим за пълните бруталности, като хищна птица с отрязани крака, за да й се даде за назидание, да си научи урока, да не напада гълъби. Добре, кой се грижи в държавата, защото ти знаеш по-добре от мен. Любомила, да, единствено ти, но това, ако се случи в една европейска държава, това не е съд, ами не знам какво ще ти се случи, ще плащаш цял живот. В България това се смята за нещо... За геройство. Нещата от живота, така. Не е геройство, но е нещо обичайно. И винаги се съпоставя, те хората няма какво да ядат, ние ще плачем за животните. Добре, това са различни проблеми на различни институции би трябвало да бъдат, но не може за това, че хората няма какво да ядат, дай да изтребеме всички животни, па да ги изядем. Това не е ли някаква Просто това са две съвсем различни неща и те трябва да се движат паралелно. В смисъл, грижата за хората изобщо не пречи на грижата за животните и обратното. Просто отделни неща. Другото, което е някакви ловни дружинки с хиляди. Като открият ловния сезон и по вестниците, и дружини се снимат и в Фейсбук с глигани, с всякакви животни. Това е някакво безумие. Да не говорим, че се снимат и с защитени видове, които стрелят просто така за удоволствие. Например, прелитала хищната птица покрай него или пеликан прелитал и те просто го надупчват с съчми и после казват, че
браконьерството е ограничена проява. Изобщо не е ограничена проява. Добре, ти, когато ги видиш тези сигнали, към кого отиваш? Коя е институцията в България, която се занимава с закрилата на тъй наречената червена книга или каква е книга, която пази по книга животните тук? По принцип за защитените видове би трябвало да се грижи Регионална инспекция за околна среда и води. Но повечето от нещата са на хартия само. Да, има ги разписани като закони, но в действителност те не се случват. Просто тая система не работи изобщо. Обикновено хора, които намират пострадали животни, те сами се мъчат със собствени усилия, което да не говорим, че нали, ги подлага тях на някакви опасности, защото тия животни носят паразити, по тази логика болести. си намерил и генерала и се грижи за него? Да, едно момиче го е намерило и просто понеже не знае как да го отгледа и как да се погрижи, ми го донесе като стотиците други животни, които получаваме по същия начин. И как се гледа, примерно, едно пиленце, което е сигурно на колко? Това е на дни? Ами тежи 9 грама и е на сигурно най-много седмица. Седмица и ти се грижиш и то... Да, и през нощта ставаш през 2 часа да му сменяш бутилките с топла вода и въобще... А тези бутилки, това са гнездото ли? Просто... Ами те му осигуряват топлина, която иначе майката би осигурила, като го топли в гнездото. Като го топли в гнездото. Ако няма топлина, той няма и да се храни, просто си умира. Знаеш ли, ти виждаш невидимите. Тя вижда точно невидимите неща. Много видими неща виждам, за които ние си затваряме очите. Колко по принцип животни минават през годината през тебе? Сигурно всекидневно те търсят. Ами да, примерно за първите 3 месеца на тази година имаме 100 пациенти. 100 пациенти? Да, и това са само частица от тези, които нали, ще дойдат при мен. Другите, да кажем, са при хората, които съм им обяснила как да ги гледат. Дано ти дадат някаква грамота. Поне. Страшно ще ти помогне. Не съм за грамота. Кои са най-големите ти битки? Виждам тук един блок за една прекрасна птица, холк, която вече не е жива. С огромно съжаление се налага да ви съобщим, че въпреки усилията да спасим живота, въпреки първоначалното подобрение и факта, че прояде от човешка ръка, холк си отиде. Тук е показана снимката на прекрасния холк. Това беше случай, който в Animal Rescue София бяха приели един мишелов ранен. И те се опитаха да се грижат за него, но той е доста специфичен. След което виждам много неща, изписани по линия на хобито да убиваш животни. 200 хиляди въоръжени мъже, чието хоби е да убиват. Пак говоря се за откриване на ловния сезон. Кои са най-големите ти битки и кои са твоите последователи? Най-големите битки са за децата. За съзнанието на децата. Да. Просто аз смятам, че като се разкриват проблемите, нали, чрез страницата на дивите животни, например, целим точно това. Като се разкриват проблемите, като се показва всеки отделен случай, като се посочва кой какво върши един вид, просто съзнанието на децата се отваря. За тях е най-голямата битка. Другите са почти загубени. Възрастните са загубени. Те няма да се променят. Къде четеш лекции? Виждам, че от време на време правиш такива беседи образователни, защото говорихме за образованието целият ден, като една тънка линийка минава през темата ни думичката образование. Да, децата утре, други ден ще се явяват 10 годишните на изпит по човек и природа. Малка матура. Но какво всъщност знаят за взаимоотношенията човек и природа? Те не знаят нищо. И това е най-страшното. Те не знаят нищо. Те смятат, че това са ни същества, които са наши врагове, заобикалят ни и единственото, което целят е да ни нападат, да ни убиват, да ни изтребват. Глупости, нали се учи природознание, учат се... От кой? От учителка, която не е виждала животно? Честно казано, не знам какво се учи, защото просто такива невероятни изказвания и изпълнения съм виждала от деца, че то не са пиратки между крака на гълъб, то не са парцали с бензин в ануса на котка.
И това са деца. Аз съм го слушала това от деца. Ние решихме да поканим утре в студиото хората, които са инициирали едно прекрасно събитие в събота, което най-малките, децата до първи клас, ще се учат да засаждат цветя. Ще се учат да не подаряват букети с отрязани цветя. Ще се учат, че всяко цвете в саксия, подарено сега за 24 май на учителката, е онова цвете, което и ще украсява класната стая. Ще се научат да погледнат през другата гледна точка на природата около нас. Няма начин да не поощрим такава инициатива и утре ще бъдат за щастие гости в нашото студио. Деца, които даже не изхвърлят капачките, а знаят, че могат да влезат в това да си направиш броня, за игра, да бъде нещо, което да ти бъде полезно. Не си ли направила крачка по пътя в детската градина децата да отглеждат животни? Дори да са в клетка, да се грижат за цветето, за животното. Така става толерантно. Точно това е идеята на дивите животни по принцип. Главната ни цел е да направим спасителен център за диви животни край София. И в този център ще бъде възможно деца да идват и да отглеждат, например, бебета птичета, да се грижат, да почистват на животните, които са на лечение. Нали, не за някакви по-опасни животни, които са по... Не за лъвове, които ги няма все пак. Да. Вече ги няма. Но тогава ще се осъществи точно тая връзка. Когато говорихме за гениалността на приказките, човек избира, като прочетеш на детето си за червената шапчица или за 7-те козлета и то вече знае, че най-омразното нещо на света е вълка, който освен да се храни с прекрасните козлета и с да яде червени шапчици и техните баби, нали, за нищо друго не върши работа. Хубаво е да направите баланса и да им прочетете и Маугли, където пък вълче стадо, вълче семейство спасява и отглежда едно дете. Точно така е. Между другото, понеже стана въпрос за вълци, статистиката е, че и те намаляват поголовно в България, а пък са много полезни. Всичко намалява. Добре, в европейски мащаб, все пак сме в европейска страна. Гледаме всеки ден филми по тези телевизии, които са свързани с животните. В световен мащаб намаляват нещата. В Африка, примерно, съвсем случайно разбрах, че има вече само 2000 лъва. И ако така продължават нещата, след 5 години няма да има нито един лъв. Няма ли някаква да се стимулират международно с средства, с експерти, цялата тази програма за опазване на животни? Това е изключително тревожно. Трябва, но като цяло никой не го прави. Точно това е главният проблем при нас. Ние имаме все още някаква природа, която е дива. Нали, на Запад има много държави, в които всичко е доста контролирано вече и просто човека се намесва във всеки един етап. Това не е истинската дива природа. В България все още има дива природа. На 3 и 4 бях в Родопите, разходихме се на една поляна, 5 или 6 костенурки. Видях истински костенурки. Да, и човек направо не може да повярва, че това се случва. Няма да казвам къде е, за да не ги изядат. Хора в Лондон ми беше направо впечатление изказване на българин, който от години живее там. Как по специален начин трябва да си завържеш буклука, който го оставяш пред оградата, защото минават, нали, определен ден от седмицата контейнерите да прибират буклука, за да не ги разкъсат лисичките. Лисиците се движат от центъра на Лондон между къщите. И никой не се е страхува от тях. Напротив, ти ставаш приятел с тях. На тебе какво ти даде като човек общуването с дивите животни? Защото моята теория е, че когато ти се научиш, че въпреки, че си по-силен и с един юмрук наистина можеш да стъпчеш една животинка, но не го правиш, тогава се научаваш да бъдеш и добър човек и към хората. Тогава се научаваш, че когато си голям, не си биеш детето или жената, по-слабия. Просто тогава си нормален. За мен тогава си нормален, а не другото положение. На мен ми даде по-широк поглед върху света и по-благ поглед върху света, по-толерантен. Пътуваш ли по света за някакви кампании? Не, за съжаление няма много възможност да пътувам, при положение, че всеки ден трябва да обгрижвам
животните, които са на лечение. Сама ли си? Ами за Твоята момента... мисия с обгрижване на животните? За момента сме още съвсем в началото и благодарение на една голяма ветеринарна клиника обгрижваме животните. Разбира се, имаме и много доброволци, но всичко е още съвсем в началото и тепърва има да се развиват страшно много неща, да участват страшно много хора. Добре, как да те намерят хората? Във Фейсбук ли? Тези, които се запалят от това, което правиш и искат да ти помогнат? За сега във Фейсбук. Това е началото просто. Тепърва ще правим спасителен център, тепърва ще се изискват много усилия, ще трябва да се борим с институции. Любовта към дивите животни, опознаването, защото аз пак съм на принципа, че ние мразим, да речем, бежанците, сирийци, не знам какво, защото нищо не знаем за тях. Да, точно това. Ние мразим чернокожите, защото нищо не знаем за тях. Склонни сме да слагаме и да лепим етикети, защото не сме си направили труда да знаем. Така мразим и дивите животни, защото нищо не знаем за тях. Точно това е. Когато са по-познати за нас, ние ги приемаме като себеподобни. Ето аз гледам, ти половин час седи с право на живота. твой приятел и въобще Забравихме името. Как се казваше, бе? Пучъмце. Абе, Пучъмце, бе. Прости ме, Пучъмце, ще ти забравих името. Какво му е бъдещето? Какво му е бъдещето? Пучъмце е за размножителната програма на дивите животни. Реално ние целим да купим птици от развъдник законни, да ги размножаваме и да освобождаваме тяхното поколение в природата, за да може поне малко това въздействие, това изчезване да... Но той е малък още, той е малък. Не, вече си е голямо. Пучъмце не е той. Пучъмце, той гледа в момента. Или е тя? Прелезов. Нейно величество Владислав, това е тя, Пучъмце. Не разбирам, аз за първи път виждам кокомявка толкова отблизо. Че като чуеш името Пучъмце, не ти ли прилича на женско? На нищо не ми прилича ми на едно приятно птиче. Кажи ми, понеже съм сигурна, че ще има много хора, които ще кажат, те си нямат друга работа, обичат животните, а хората, кой ще ги обича, вместо се грижат за децата, се грижат за животните. От сега, ако имате намерение да ми говорите такива неща, избягвайте, не го правете на мен, да ти кажа, ти заобича ли хората повече, склонна ли си да научаваш повече за хората покрай животните? Мисля, че обратното. Да ставаш по-внимателна. Честно казано, от нещата, които вършат хората спрямо животните, по-скоро се плаша от тях. Докъде можем да стигнем? До големи крайности. До големи крайности. До пълни зверства. И не само това, а и до там, че не само да ги извършваме, но изобщо да не осъзнаваме, че нараняваме живо същество и че той има чувства и болка. Да не говорим за равновесие в природата, да не говорим за бъдеще на Земята. Това е загубено тотално, според мен. Съжалявам, че по този начин завършихме разговора. Не, ще го завършим с отворена страница. Следващата ни среща с теб, надявам се да бъде много по-оптимистична, на прага на отварянето на този център. Дано.